Здравейте, аз съм Ирена Григорова. Поради големия интерес към епизода за необяснимите артефакти в българските музеи, а и поради това, че те не са само 10, днес съм решила да ви представя втори епизод. Този път няма да са само находки от праисторията, а ще има и от всички останали епохи. Например, глинени саркофази, които приличат на космически капсули от музеят в Пещера, или непроучвана звездна карта от Върховръх. Първата находка е от Врачанския исторически музей и звучи твърде актуално днес. Това е портрет на мъж с празни очи, големи уши, възголям нос и нещо като маска на устата. В днешно време такава картина не би трябвало да ни безпокои, даже обратното. Ако човекът няма маска, вече ни се струва съмнителен. Обаче тук става въпрос за праистория. На артефактът от преди 6000 години се вижда препаска, която предпазва устата. Какво може да означава този портрет? Дали това е индикация за някаква древна зараза? Струва ми се, че не. По-вероятният отговор според мен е това да е символ на голяма тайна. Препаската пред устата на този човек би могла да означава, че той трябва да опази много важна информация. Празните очи и дупчиците на ушите показват, че това не е портрет на обикновен човек, а на божество или на жрец. Друго, което също е спорно, дали това изобщо е портрет на мъж или на жена, защото въпреки, че главата прилича на мъжка, отдолу има зачатъци на гърди. Следващия артефакт също е от експозицията на Врачанския музей и е на същество с женска фигура, тесна талия и широк таз, но с мъжки полови белези. Статуетката е от неолитна култура Градешница и е датирана 5 хилядолетие преди новата ера. Такава фигурка има и в музеят в Пещера. В науката е прието тези двуполови божества да се наричат андрогини. Срещат се във всички култури. За тях се знае от прастари времена, като в митовете се разказва, че заради двата си пола те били 2 пъти по-силни и дори равни на боговете. Именно от андрогините идва онази история за сродните души, която всички сме чували. За пръв път е описана от Платон. В началото хората не били като днес. Имали 4 ръце, 4 крака и 2 глави. Понеже били прекалено силни, боговете решили да ги разделят. Така произлезли мъжете и жените. По-отделно те станали много по-слаби и винаги някъде дълбоко в себе си знаели, че някаква част от тях липсва. Така всеки търси другата си загубена половинка, за да стане отново цял и силен. Днес наричаме онази другата половинка сродна душа. Ако в музеите във Враца и Пещера андрогините са малки и с по една глава, в експозицията на Старозагорския музей има изложен андрогин с 4 ръце, 4 крака и 2 глави. Датиран е 5 хилядолетие преди новата ера и е намерен в селищната могила при Старозагорските минерални бани. Ако за двуполовите същества има някакво обяснение, то за находките от Долнослав тълкованията са много смътни. Разказвала съм ви за тях много, но има и още. Най-голямата по размер находка, с гриф необяснимо, днес заема централно място в експозицията на Археологическия музей в Пловдив. Това е същество с привидно човешка структура, но и с доста различия. Фигурата е голяма, с дигнати нагоре ръце в поза адорация. На пръв поглед изглежда като да няма глава. На втори обаче се оказва, че главите са 2, отпред и отзад на тялото, там, където би трябвало да са гърдите. Долната част на тялото показва, че вероятно полът е мъжки. Единственото облекло е релефен колан на кръста, който прикрепя къса правоъгълна престилка отзад. Оставаме в Археологическия музей в Пловдив и праисторията, където сред древните кани и купи, гордо изправена, стои и фигурката на богиня, облечена със странни одежди. Наричат я нагалено богинята в скафандър. И има защо.
Ако се вгледаме по-внимателно в дрехата, няма как да не повдигнем учудено вежди. На кръста си богинята носи голяма тока за колан. Щрихите на майстора ни показват чрез резки формата, за която е бил захванат този колан. Панталонът, с който е обута богинята, също ни напомня на дреха, която сме виждали. Той е подсилен от вътрешната страна, като панталоните на мотористите и във филмите за космическото бъдеще. В много от музеите в България можем да видим божества с 3 пръста на ръка. Първите 2 находки са от музей Неолитни жилища в Стара Загора, а третата е намерена при разкопки до село Капитан Димитриево и е част от съд, в който се е съхранявала храна. Следващите са от музейната експозиция на село Елешница, Разложко. За съжаление, тук е оцеляла само частта с полови ръка и не можем да видим цялото изображение, но както и при другите случаи, вероятно е представлявал човек в цял ръст. Обектът е датиран 6-5 хилядолетие преди новата ера. Учените приемат, че с 3 или 4 пръста хората са изобразявали ръцете на боговете си. Защо? Дали това е начин да покажат на неосведомените, че това е божество, или пък са виждали ръцете на боговете си? Да приключим с праисторията, защото хората в нея са толкова креативни, че могат да запълни още 10 епизода. Да се пренесем в по-ново време, по времето на траките и исторически музей Пещера. Следващите 2 находки се намират в двора на музея в Пещера и нямат аналог в България. Това са 2 глинени саркофага, които изглеждат меко казано странно. Намерени са случайно в началото на 60-те години на миналия век, когато учителят Щерьо Кукушев забелязва и маняри в местността Бялча. Глинените саркофази по принцип са рядкост, но с такава форма не са намирани никога по нашите земи. Представляват глинена капсула с отвори капак с дръжки от двете страни. Размерите на 2 саркофага са различни, като единият е видимо по-голям. Датирани са 2-1 век преди новата ера. Предполага се, че големия саркофаг е бил на тракийски аристократ, а в по-малкия е била положена или съпругата му, или дете. Единственият налог, който може да се направи, е за саркофаг, намерен в Полша, като нашите 2 са доста по-прецизно изработени. Кой и защо е решил да изработи така последния дом на починалите? Следващата необяснима находка не се намира във витрините на музей, а в гората близо до връх върху връх. Представлява изгладен камък, върху който има издълбани дупки, вероятно звездна карта. Скалните звездни карти не са рядкост по нашите земи. Такива има засечени в Белинташ, в Ослен Криводол, на Кози камък и на още много места. Интересното тук е, че тази скална карта е заобиколена от тракийски могили. В околността те са около 30, като повечето вече са разкопани от иманяри. Възможно ли е, както в археологически резерват с Боряново, това да е карта на разположението на гробниците според небесните съзвездия? Защо полето е разделено на 2 части и във всяка от тези части има по-голямо чашкоподобно изсичане? Ще изчакаме мнението на астрофизиците. Сега към средновековието, където се спотайват няколко много тайнствени изображения. Искам да ви разкажа за един артефакт, за чиято история учените спорят вече 40 години. В края на 70-те години на миналия век, при разкопки на крепост Августа, край село Хърлец, Врачанско, археологът Спас Мажов попада на находка, изработена от еленов рог. От едната страна на изгладената повърхност има гравирани 2 изображения. Централното е на мъж в профил, категорично воин, приклекнал на коляно, облечен с богато украсено на метал с качулка. От свитата му ръка излиза тънък предмет, може би сабя или ремък. Краката му са обути в меки обувки или бутуши.
Кой може да е мъжът и за какво му е служил този предмет? Въпреки че има много ясно различими детайли, находката няма паралели и е трудна за идентификация. Предполага се, че това е войнски амулет. Въпреки че находката е намерена в крепост, съществувала в късната античност и ранна Византия, се предполага, че дрехата, с която е облечен мъжа, е ранно средновековие. Върху тайнствения предмет има и още едно изображение. То е в дясното разклонение на рога. Това е лодка с трима мъже в профил, също войни, чието тела са скрити от щитове. Между носа на лодката и първия войн е поставено късокопие, а на края на лодката се вижда гребло. Изображение вероятно е имало и на лявата отчупена част на коста, за жалост изгубено. Износването на повърхността показва, че предметът е носен на открито, а не затворен в кутия или торбичка. Според изследователите, амулета идва от съществувалото ранно средновековно селище от Първото българско царство, защото на мястото има намерена и кухненска керамика. Според официалната хипотеза става въпрос за амулет на аварски велможа, а защо не и на самия аварски владетел, защото 6 век е времето на великото преселение на народите и има регистрирани мащабни удари на аварите. Като майка на тинейджър, който играе компютърни игри, няма как да не отбележа, че войнат много прилича на асасините от едноименната игра. За следващото изображение, признавам си, не знам какво да кажа. То е абсолютно озадачаващо за мен. Това е врата от църквата Свети Никола Болнички в Северна Македония, 14 век. Дърворезбата е прекрасна и представлява изображение на Свети Георги и Свети Димитър, които се редуват с фризове на митологични същества и чудовища. И ясно се виждат розети, символи, които приличат на келтски, два вплетени динозавъра и още митологични чудовища. Главна роля в композицията обаче е отредена на двамата светци, като те са изобразени на 4 от редовете. Или пък не. На най-последния ред на дърворезбата образа на Свети Георги е заменен с кентавър. Историята с кентаврите е много интересно свързана с нашите земи. Според професорите Александър Фол и Иван Маразов, митът за тях възниква от първите сблъсъци на гърците с тракийските конници, които били като сраснали с конете си, които пък били непознати за гърците животни. Всичко това всявало страх и ужас. Възможно ли е тази връзка да е в основата на това изображение? Единственото друго, което съм срещала, е на съндъка от терачина, който е изпратен в Рим като подарък от цар Борис Михаил през 886 година. Въпреки че официално се смята, че изобразените конници на него са 4 светци, ясно се вижда, че 2 от тях са кентаври. Има ли скрит смисъл в тези изображения? Дали пък отново не целят всяване на ужас и усещане за заплаха? Идва време и за първото място, а то е зашеметяващо. Става въпрос за древен български календар, върху който има изображение на съществуващи и митологични животни, както и на руни. Календарът е от така наречените спасени находки. През 1973 година Държавна сигурност сформира отдел за борба с иманярите. Една от първите акции е на дилър на недвижими културни ценности в София, у когото е намерено двустранно каменно изображение с 12 календарни животни и иероглифи от вътрешната страна. Предметът веднага събужда огромен интерес, защото в древността българите са известни като народа, сътворил неизменния календар. Календарът представлява каменен диск с кръгообразна форма с диаметър 10 см. 12-те образа на животни символизират 12 годишен цикъл. 5 завъртания на календара образуват 60 годишен период, точно времето, за което Юпитер обикаля Слънцето. Според проучванията, археолозите датират находката 8 век след новата ера, а Разлог е единственото място, където има намерен цял календар.
Освен че неговото копие се пази в историческия музей, в парка на града е направен огромен каменен макет. Ами, това беше от мен за днес. Ако ви е станало интересно, да ви подсетя. Натиснете бутона лайк, бутона абонамент или просто споделете видеото на стената си, за да стигне до повече хора. Аз съм Ирена Григорова. Ще се видим скоро.